днес наистина един голям празник за Рилската света обител и за Българската православна църква. Първо навършва се 555 години от връщането на мощите на преподобния Рилски чудотворец от град Велико Търново тук в неговата света обител. От когато и до ден, тогава и до ден днешен тези мощи са извор на благословение, на Божия благодат към всички, които с вяра и с чисти смирени сърца пристъпват към Неговите свети мощи. Днес е първи ден от новата страница на българската църковна история. Вчера бе избран новият български патриарх Даниил, който взе мястото на преснопаметните български патриарси Кирил, Максим и Неофит, за когото всички ние скърбихме до вчера. Ще продължаваме и занапред да го поменаваме в своите молитви, но се и радваме, че вече имаме нов български патриарх, достойно избран от духовенството и мирените, който пое кормилото на Българската православна църква и вярваме и се надяваме, че ще води корабът на тази света църква през всички изпитания, които животът или житейското море предлага на всички нас, ще ни води по спасителен път и ще ни доведе до тихо и спасително пристанище. Благодаря, Йоан Веселинец. Бих искал по повод на днешния празник, връщането на мощите на свети Йоан Рилски, да ήθελα να εκφράσω τις πολλές μου ευχαριστίες και τον σεβασμό μου στο πρόσωπό σας. Искам да изразя големите си благодарности и почитта си към вашата личност. Όχι μόνο γιατί με προσκαλέσατε σήμερα σε αυτή την πανηγύρια. Не само защото днес ме поканихте на този ваш празник. Που για μένα ήταν μια πολύ μεγάλη ευκαιρία να γνωρίσω περισσότερο και να συνδεθώ με τον Άγιο Ιωάννη. Което за нас беше една прекрасна, голяма възможност да дойде тук, да се поклоня и да се запозная с живота и делото на св. Йоанн.